Да ви кажа, преди няколко месеца, преди да отворят границите, както се случи през лятото, един сириец средно му трябваше между 5 до 8 хиляди евро да стигне до Европа. Това значи, че той трябва да плати от Турция до Гърция с някой кораб или там лодка, каквото и да е. От Гърция трябваше да си фалшифицира някакви документи и да се пробва да се измъкне в някакъв самолет и да избяга в Европа. Откакто гърците отвориха техните граници, остана само турско-гръцката част. В смисъл, щом се качиш, щом излезеш от Сирия, влизаш в Турция, така до Истанбул, до Азмир, там някои от всичките тези градчета, които са близки до гръцките острови, и ти минаваш и оттам нататък, стигайки до границата между Сърбия и Македония, македонците качват в автобус и те карат до следващата граница. Но те първо гърците те карат до... Точно така. И аз мисля, че това се случи просто... това е натиск от страна на Ердоган и от страна на гръцкото правителство към европейците, че вие трябва тук малко да сте съпричастни с това, което се случва в Турция, защото в Турция има може би над 1,5 милиона сирийски беженец. В Гърция не бих казал, че са толкова, но не са и малко. Това, което се случи, като се отвориха границите, аз имам немалко приятели, които пристигнаха в Германия или в Швеция и са пристигнали за около 1200 евро. От Рака. А откъде имат тези пари, тези хора на етайна? Значи хората... 1200 евро дори за България, извън София, това са много пари. Значи, елементарно е. Като трябва да оцелееш и да живееш, ти трябва да ги изкараш тези пари. Хората масово си продават имотите, масово си продават злата. Сеща се, че жените в Близкия изток, златото е доста ценно нещо и те притежават немалко. Мисля, че много хора осъзнаха, вече 5-та година война е в Сирия, че няма изход, близък изход. И войната ще продължи. И те ще губят така или иначе. И точно в този момент вече хората се замислят и става ясно, че те трябва да осигурят конкретните пари, да могат да се измъкнат те и техните семейства. Немалко пъти сме говорили с холандски медии, не знам, или с приятели дори тук в България, и те се чудят как един беженец идва с, например, съвсем съвременен модел, телефон, който струва немалко пари, но държа да кажа, че тези телефони са най-важното нещо в цялата тази експедиция от Сирия, до която е европейска държава. Ще ви дам един малък пример. Значи контрабандите, които возят от Турция към Гърция, хората с лодки, гумени понякога включително, те ги взимат от конкретните места, събират ги в някакви автобуси и ги карат до конкретната точка, къде трябва да чакат лодката. Много случаи сме чули, че хора са били отвлечени, продадени на парчета и хората се страхуват. Чрез една опция в Viber или WhatsApp ти изпращаш твоето място към някой човек в Германия или в Полша, това са доброволци, и те ти казват, че ти, където се намираш точната точка, или е точка, която много хора излизат от нея към Гърция, или е точка непозната за тях. И тогава ти или се чувстваш комфортно, че всичко върви наред, или почваш да се чудиш защо съм тук. Много хора използват всякакви опции, които ти предлагат тези смартфоните през самия път. В смисъл, аз трябва да сега на север, на юг, коя държава след коя, кой път след кой, в кои градове ще минавам. И представете си, че, например, българин трябва да ходи в Сирия.
той не знае нито имената на градовете, селата, държавите, какво след какво пада, и същото се случва с сирийца. Това нещо му обяснява реално погледнато къде се намира, какво трябва да прави, с кой трябва да се свърже, и е единственото спасение, според мен. И за край нещо оптимистично, какво бихте пожелали за Сирия? Значи в никакъв случай не съм оптимист. Желанието ми е единствено да се спаси сирийския народ, защото те най-много страдаха. 300 хиляди човека, много малка част са военните, които са умрели от тях. Това са масово деца, мъже, жени, цивилни хора. Желая край. Желая край. За кой не знам и не ми пука, просто желая да свърши този ужас.